точно 20, не знам дали ще ги докарам, но ще се опитам. Значи, първо на 15 съм, второ майка ми и баща ми са разделени, трето имала съм куче, четвърто майка, обичам шоколад, пето обичам да готвя, шесто обичала съм само едно момче истински, седмо много съм наивна понякога, осмо обичам да се легавя, девето много се карам с майка ми, десето имам племенник, 11 очаквам втори, 12 ходила съм в Париж, 13 ще купувам, нали, ще взимаме апартамент в Възраждане, 14 ли беше? Да, 14 обичам да четя, когато ми е скучно, 15 много държа на приятелите си, 16 нямам най-добра приятелка, 17 много бързо се превързвам към хората, 18 живяла съм в Стара Загора преди това и там съм родена, 17 какво беше? Да, сега да е 18 примерно. Обичам да слушам музика. 19 обичам да гледам филми с приятели. И 20 да, не ми показа мнението на останалите.